Здравейте! Бях ви казал, че повече няма да правим нищо по соларната система, но искам да направя едно малко подобрение, поне да се опитам да го направя и ще ви кажа какво е то. Взел съм тук един термометър и сега ще отидем при микроинвертера, за да измерим неговата температура. Ето го микроинвертера. Той е с пасивно охлаждане. Както виждате, няма принудително. Сега обаче мисля, че температурата вече, която е над 60 градуса, и тук ще измисля някакво пасивно охлаждане, което обаче сложи от вътрешния край, защото ми струва, че от вътрешния край е по-топло. Ето, измерих. Сега ще видим колко е температурата. В момента температурата е 56,2 градуса по Целзий, а както виждате, времето не е от най-слънчевите. Има си облаци. Сега ще премерим и температурата отвътре. Ето видим сега от вътрешния край колко ще е. А от вътрешния край, както може да видите, е 59,2 градуса Целзий. Ето вижте, не е много горещо времето. Сега ще ви покажа и колко е температурата. Някъде около 20 градуса е тук в момента. Това ще го направим, за да може да отдава малко топлина. Ще видя какви пасивни охлаждания се продават. За момента пасивно, с по-голям радиатор. И ще го монтирам от вътрешния край, където температурата е по-голяма, защото малко или много отвън самото тяло отдава повече, а вътре е по-затворено и не става такова голямо течение. Ето сега отваряме приложението. 22 градуса. И виждаме, че при тази температура и при това слънце, което ви показах, че има облачност, панелите инвертори правят по 415,2 вата на час към този момент. Знаете, че всяка една система, най-вече компютър, на който има такива микропроцесори, процесори и разни такива електронни компоненти, обича да е по-студено, затова да е по-хладно и работи много по-добре. Затова тези дни ще опитаме да апдейтнем, да апгрейднем малко системата, за да видя какво ще се случи. Между другото съм набелязал и нов инвертор, който да купя с така малко по-голяма мощност 2 кВт. До 2 кВт. Ще купя и други два панела, но това на малко по-късен етап. Сега ще се вземем с самото охлаждане на микроинвертера. Ето и какво дойде. Сега ще ви го покажа. Това е марката. Сега ще го отворим. Така. Ето това представлява пасивното охлаждане, което ще монтираме. Тук тези болтове трябва да се махнат. Тук има защитна и термопаста. Само че ще трябва да премахнем тези болтове и да му сложим термопаста. Сега ще си го затворя. Да сложим термопаста на цялата повърхност, защото това е само за процесора, където е фабрично поставена. Сега ще отидем до инвертора да ви покажа какво ще стане. Първо ще отравим една косачка с тримърчето, защото тревата пак е доста избоя, за да може по-лесно да се работи вътре. И после ще видим как се стои на самият инвертер и какво смятам да направя. Изкусихме. После ще трябва да го почистим, само да го измием. Изключил съм го.
всеки случай. Свети червено. Така, това са ребрата за охлаждането. Мисля, аз ще видим как ще стане. Ето тук ще ви покажа смерите. Сега, не знам, може би така ще го сложим. Хубаво е да отнема тук тези ребра, за да може да пасне точно на самият инвертор, но тъй като е в гаранция, днеска може да го правя, защото не съм сигурен много в ефекта как ще работи. Затова ще нанесем тук термопаста на самият охладител и ще го прихванем по някакъв начин. По какъв начин? Начинът най-вероятно ще е с тел, защото за момента имаме само това, но първо трябва да изкараме болтовите, ето, за да може да прилепне хубаво. Да видим ще има ли някакъв ефект. А после, ако има ефект, ще поръчвам още едно такова охладителче, което струва 37 лева. Това е интелски процесор. И ще ги хвана двете с някаква скобичка, ще им измисля. Ето сега ще махна болчетата. Ще ги запазя. За какво служи? Даже се опръсках термопастата, която е на самия. Само, че тук имат едно стоперче. Само, ето виждате. Може би ще трябва да игра, но защо? Трябва да излезе по принцип. Не знам защо не иска да излезе. Интересно. Ще го разгледаме. Термопастата, както виждате, е много финна. И тя осъществява по-добър контакт между процесора и този охладител. В нашия случай ще е между инвертера. Тя е много финна, устойчива е на времето и на въздействията. Но тези болтове наистина ми притесняват. Защо не искат да излезнат? Ти да видиш. Сега ще ги разгледаме. То е ясно защо са направени така, за да може на самия сокет, когато го слагаш, ще ги притягаш. Просто с въртенето да го контрира още по-силно. Само че в нашия случай тези болтове ни пречат. Сега ще го нагласим. Ето как се махат болтовете. Слагам отвърката. Не знам дали ще видите, защото е доста неудобна работата да се прави. Натиска се. Тази шайба излиза. И с тия клещи. Ето така. Че неудобно ми е с левата ръка. Покажа. Ето. Сега сме го прехванали. Дали се вижда. И се разглави. Болт си има тук една стопер шайба. Т.е. с пружинка. И ето е тази. Това му е контричката, която го държи. Остана и последният. Сега не знам дали тук може да я покажа още по-добре. Може би ще е по-добре, да се вижда. Има си специален инструмент за тези шайби, но аз нямам. Сега как съм го хванал болта. Тук много го наранихме. Ще го слагам от вътрешния край
Там е доста тясно. Сега първо ще разкачим инвертера, ще го свалим. В момента е изключен от електрическата мрежа. Ще разкачим панелите от тези букси. После ще развием тези двата болта и ще смъкнем инвертера на земята. Свалихме го инвертора. Сега ще вземем термопастата. По-лесно ще е на земята да се прави. Вижте как сложих термопастата и тя оплътни тук отдолу. Това вижте, не светлее вече. Сега ще вържем телчето хубаво и ще монтираме инвертера отново. Не. Ето как го направихме. Това какво е? Инвертера, където прави ток. Алекс, как успя да се отцапа шоколад чак на носа, тати? Под носа. Новото охлаждане. Прихванато с малко тел, но е много стабилно, не мърда. Ето го е отзад как е. Ако върши работа, ви казах, ще изпилим някои от ребрата и ще сложим още едно и ще стане перфектно. Сега отиваме да си го монтираме на мястото. Да, не е естетически, но пък стана стабилно. Ето, ако може да видите, тук отдолу сложих повечето паста, за да може тази част да отдава. Ребрата ще видим. Монтаж и утре се надяваме време да е слънчево, за да видим какво ще се случи. Дали ще има висока температура, как ще бъде производителността на самия микроинвертер, защото наистина, когато времето е хладно, заради пасивното охлаждане, производителността на електроенергия спада. Свързахме всичко наново. Сега трябва да светне зелено след малко, въпреки че няма слънце. Ще почне да произвежда електричество. Кабелът му е закачен. Да. Прибрани са, тате. Ето, вече подава ток към електрическата мрежа на самата къща. Дано утре времето да е топличко, за да видим какви ще са температурите, защото сега въобще не е добро. Днес е слънчевко. Така, има някой друг облак, но като цяло напича. Сега ще проверим каква е температурата. Ето вижте, отвън е 46 градуса. Ще проверим и отвътре. Отвътре е 47. Охладителя явно върши работа. Ще видим. Така, доста е топличък, но не е 60 градуса. После ще направим още едно видео, когато температурата се покачи още малко. А вие в коментарите може да напишете, освен с тел, с какво друго може да се прихвани. Виждате инвертор какъв е, но за момента мисля, че тела е окей. Не е много естетически, но върши работа. Искам да измеря и температурата на самия охладител, който сложих допълнително, да видим какво ще покаже. Той е на 43,6 градуса. Да. Всички разбрахте каква е идеята на този охладител, който сложихме на това радиаторче, защото самият инвертер е с пасивно охлаждане и зимата достигаше 650-660. А сега, откакто се топли времето, не можа да качи на толкова, си го качеше за малко, после падаше резки сривове, защото той е с пасивно охлаждане и се влияе от атмосферните условия. И когато напече слънцето доста, въпреки че на сянка под соларния панел, започва да загрява и производството на електрическа енергия респективно спада. Сега мисля да взема още един такъв охладител, който да сложа от другата страна, да бъдат двата вързани. Ще изшлайфам там, което ви показах вчера, самите на инвертора, за да може да... самите ребра на инвертора, за да може да легне по-добре. И се надявам
да има още по-оптимален ефект от тези охладители. Всъщност те струват само, един струва 37 лева, не е нещо кой знае какво. За интелски процесори са, но термопаста задължително трябва да се сложи, за да има по-добра топлопроводимост между съответните елементи. Искам да ви покажа какво се случва. 15 градуса и 651 вата. Сега слънцето се скри и ще падне. Да, преди го измерихме на 22 градуса, но това не съм го виждал отдавна. 650 вата да произвежда соларния панел. Сега ето ви казах, слънцето скри, падна на 328. Не, чакай да видим. Трябва да обърнем на Surface. Вънка е 22 градуса. 48,5. Не, сега ще покажа. Чакай, то вътре е по... Отвътре е 50. А на охладителя така. Е 48,1. Да, виж, има такова. Я. Има разлики, да. Вече времето много е топло и отдава топлина там. Но е добре. И така, видяхте, че има разлика при едни и същи температури и производството на електрическа енергия респективно е по-високо. Градусите са по-нисички. Ще тествам няколко дни да видя за какво става въпрос. Ако продължи да се държи добре и в смисъл температурите да са в нормите, защото те му дават, колко беше там, от минус 40 до плюс 60 градуса да работи на околната среда, но сега още сме май месец, не ми се мисли лятото тук, като температурите станат на сянка 40 градуса, какво ще е. Затова прибягнах до този вариант с това допълнително охлаждане. Пак ви казвам, ако някой има по-добра идея или предложение за това как да го закрепя за инвертера, не с тео с скоба, да напиша долу в коментарите. Другото, което искам да кажа е, че съм малко пред дилема дали да сложа два вентилатора така по-големи с повече обороти от другата страна, не от вътрешната, в която поставих този охладител, от другата страна, които да изсмукват пък горещите въздухи да го изпращат, или да сложа още един такъв охладител. Това ще го помисля също, не съм го решил. Също може и вие да предложите, да дадете съвет, мнения, идеи. Нали, много често доста така добри идеи и съвети съм получавал от вас. Ами това е за сега. Ще го тествам няколко дена и ще ви покажа и дали съм решил да го направя с втори охладител или как. Чао, успешна седмица и до нови срещи!